I realize that we often excuse ourselves with a lack of time, and in doing so, we miss opportunities to be with our loved ones. My father is 72 years old, and I don't know how much longer I will be able to go to the mountains with him. Всичките сме малко тралала, в джоба нямаме си пукната пара. Зумбара-бара-бара си, зумбара-бара-бара. Как си успял да си в такава добра физическа форма и здраве на 72? Движението във всичките форми. Застоят убива. Ох, колко е красиво натам! Невероятно е. Обичам непознатите, непосещаваните пътеки. Планински, житейски и творчески. Това, което аз мислих за красива мъгла, се оказа пожар. Пожара на Рила. Какво празнуваме днес? Днес празнуваме